Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли през поредния кръг от немското първенство, в който Ахен посреща тимата Фрайбург. Фрайбург този сезон малко безличен отбор, имам в предвид, че адски непостоянен в изявите си. Ето, например, в миналия кръг успяха да победят Хановер 9-6 с 0-2. Сега ново гостуване за тях. Ахен пък от два мача в първенството от дома нямат, това поредни двубой нямат победа от дома. Първо загубиха от Бари Мехенс 1-2, след това 1-1 срещу Бохум. Днес обаче картофените бръмбари са изключително надъхани да победят и тук, след уникалната победа срещу Ювентус, която много послужи за самочувствието на отбора. И се надявам да успеят да вземат трите точки днес. Алемания Ахен 4-2-3 на вратата, трап пред него са Берарди, Девито, Опара, Тайхара, Битенкурт, Овело, Нажар, Кител, Волце и Бьорвен. Изморен е доста Джейми Мърфи, между другото. Фрайбург 4-2-3-1, Бауман, Писку, Ферати, Бастианс, Ейден Уайт, Фум, Енинфу, Макиати, Бикел, Нико и навърха на атаката. Върха на атаката е Сисе. Ахен със своят стил, който вече се утвърждава, което е напълно нормално. Атакува стил. Бьорвен сега. Оу, Битенкурт, да видим сега Кител. Може би Битенкурт трябваше да потърси удара в тази ситуация. Иначе, доколкото се сещам, Ахен победиха Фрайбург, не мога да сетя обаче какъв беше точно резултата. Мисля, че е 3-1. Битенкурт към Бьорвен, който шутира веднага и Бауман спасява. По земята плътно беше удара. Много добър пас на Битенкурт наистина. Сега Тайхара. Овело шутира и какъв пропуск. Невероятно много плътен, добър удар. Бауман сега ще късо, само че доста бързо се ориентира в футболистите на Ахен. Нажар сега. Тайхара към Волце. Удар на Бьорвен и Бауман спасява. Не беше чак толкова лек удара. Ейден Уайт, знаете. До предвиденият сезон беше в състава на Ахен. Не, страхотен пас на Инфу с петичка. Виждате къде е чак Кител. Атакуваш халф. Може би тази контратака. Ето го Кител. Нажар отказа се от пас. Бързо са затварени футболистите на Ахен. Удар на Бьорвен и Бауман спасява. Страхота на мес само на стража на Фрайбург. Видяхте го. Сам също него се оказа Бьорвен и просто много класно изпълнение на вратаря. Удар на Опара сега. Мисля, че също се... Не, нямаме корнер. Волце отново не се включи в атаката на Ахен, което е голям минус според мен. Битенкурт чутира! Бауман спасява! Да видим сега Волце! Бьорвен чутира сега! Отново няма как да ми е топката просто! Битенкурт отново чутира! Бауман отново спасява! Е, това не е добър знак!
не беше чак толкова добър удар, но все пак нещата започват... Настават лоши за Ахен, отново удари, отново пропуск. Минута Ахен вече регистрираха много-много удари и сега фал в полза на Фрайбург. О, на Ахен. Не знам защо тогава се свири. Може да се даде най-спокойно авантаж в тази ситуация. Но тази първа възможност за Ахен. Нажар сега шутира! Добър удар! Добър удар, но отново не намира очертанията на вратата. Онази първа възможност е Битенкурт. Не си, трябваше да бие във вратата, може би. Имам чувството, че... О, доста спорен пас на Битенкурт. Имам чувството, че Луте е дал специални уроци на Бауман за това как се спасяват удари от страна на Ахен. Нищо... И сега, браво на опара. Време е за контратака. Добре, добре. Да видим Битенкурт как ще се справи в тази ситуация. Удар! И какъв пропуск отново! Това наистина започва да ви заприлича на един друг матч, който играхме скоро. Направо е нелепо това, което се случва в момента. Енинфул сега. Пас към Бикел. Овело взима топката. Пас към Волце. Макиади сега. Виждате, просто тотална доминация от страна футболиста на Ахен. Но резултатът така и така е 0 на 0. Сега да кажеш, че Ахен не могат да отбелязват голове, окей, но успяха да вкарат цели 3 на Ювентус и то като гост. Бьорвен сега! Ооо, как не мина тази топка! Прекава своя съотборник да тръгне, не го направи Бьорвен сега, какво ще прави с топката Бьорвен? Намира Битенкурт, отбита му е топката и това може би ще е края на първата част. Точно така, 0 на 0 отново. Завършващият удар липсва и Фрайбург се отървават до момента без гол във вратата си. Вижте колко само положение имаха Ахен и така и така топката не влизаше. Особено положението на Битенкурт в края на полувремето беше абсурдно на всичко до втората част. Започва и втората част. Какво ще стане? Дали отново Ахен няма да имат победа у дома? Дали отново късметът няма да е на тяхната страна? Битенкурт и Кител не се разбраха за пореден път през този двубой. Удар сега на Битенкурт и Бастианс. Топката рикошира в Бастианс. Топката сега дори ще е в играчите на Фрайбург. Берарди ще успее да стигне топката, да. Овело. Битенкурт подава сега на жар към Бьорвен, но не точно. Бьорвен сега към Сони Кител, шутира Кител. Центриране към Бьорвен. Мислих, че ще има удар на Бьорвен. И не му върви през този матч на Нажар.
Сисе. То също с такой от състава на Акен му върви въпроса. Гармен към Берарди. Удар на Кител, слабичко изпълнение. Нажар сега, добра възможност за Хе. Волт се центрира към Бьорвен. Ще имаме ли удар? Не. Макиади сега, пас към Фулм. И ще имаме смяна състава на Хен. Лайтна ще влезе за място на Кител. Няма го Мърфи, няма как да се разчита на него. Има разлика, Бьорвен също е добър. Калигюри сега на място на Нико. Но днес явно не е деня на Бьорвен. Ето виждате отново не се получава това, което и той иска. Бьорвен сега засада на Лайтнер. Ох, колко тънка засада. Лайтнер сега. Защо? Защо се отказват в обвистен Ахен? Бьорвен сега с много добър пас към Лайтер. Удар на Лайтер! Да, окей. Явно няма да е сезон това за Ахен, в който да имаме битка за титла. Нажар успява да се пребори за тази топка, продължава да владее играча на Ахен. Сега да видим дали ще се справи тук, не много са силни физически за него защитниците на Фрайбург. Но футболистите на Ахен сякаш играят на дефанзивно, а не на това, на което трябва да играят реално. Лайтнер сега, Бьорвен не може и не може да се спре, когато тръгне. Сега Нажар! Гол! Гол! 89-та минута, Нажар карма за 1-0. Ето това е. О, колко измъчено, колко измъчено всичко. Щастлив рикошет. Късмета беше с Ахен сега. Не, не мога да кажа дори, че това е. Ох, ужас. Не, не започвай да се чеш точно сега. Не! В момента абсолютно нищо не виждам. Воу, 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 воу. Не, това не ми харесва. Стига, бе. Центриране. Опара. Със стабилна намеса. Сисе. Удар. Аут.
И край на този двубой. Победа на Акен с 1-0 срещу Фрайбург. С гола на Нажар в 89-та минута. Изключително трудна победа, наистина. Да се надяваме с това да се пречупи глупавия кръг у дома. Защото първо също Байерн Мюнхен имахме много повече положения, след това също Бохум, сега е също Фрайбург беше същото. Но ето, че постигнахме победа, не допуснахме гол вече. Цели два двубоя, мисля, че Ахен няма допуснат гол. И много важни три точки отново. Естествено, всички три точки ще бъдат важни. Дай Боже, естествено, победната серия на Ахен да продължи. Сега останете с клипа, ще има склад репорт и календар за следващия месец. Да видим как се развили също така играчите. Дали има някакво развитие в Нажар. Но той вече вкара два гола, което е чудесно. Наистина, просто много инфарктни ситуации имаше през този двубой, но победата е много сладка. Ето го гола, наистина уникален късмет. Уникален късмет. Нажар отново, завършващия му удар е наистина много добър, между другото. Така, 7.30 за него. Иначе, добри оценки, виждате. Добри са оценките, просто... Ето, 16 на 1 удара, 9 на 0. Виж, ако бях завършил наравно, това ще да е престъпление, наистина. 61 на 39% владение топката и 4 корнера в полза на Ахен. Така, Кайзерслаутерн взе много ценна, също са, не знам дали е много ценна, но в крайна сметка важна точка срещу Кьолн 1 на 1, Хофенхайм разби Майнц 0-5 с 3 на 0, Херта Бохум 1 на 1, Бохум със страхотна игра и ето че успяха да вземат много, много ценна точка за тях. Вердер Волсбург 1 на 1, Дортмунд Леверкузен в дербито на този кръг 2 на 1 и виждате, издънка на Байерн Мюнхен. Надалеч от дома, 2 на 2 срещу Борусия Мьонхенгладбах. Шалке пък победиха номер 2 на 0, а Штутгарт и Хамбургер завършиха при резултат 0 на 1. И ето го класирането, 58 точки за Байерн Мюнхен и само една точка за тях вече е тимът на Алемания Ахен. Успяха да стопят още, виждате, те имат дори най-много победи Ахен, както виждате. Оф, наистина, много се радвам, че успяхме да победим този двубой, защото... Щяхме отново да сме на 3 точки и са такава издънка. Сега нещата стават доста интересни. В последните 10 кръга ще видим как ще стоят нещата. Хамбургер вече се изкачи на трета позиция след поредната издънка на Леверкузен. Дортмунд приближи двата отбора. Вече само на 4 точки от третата позиция. След това са Шалке и 5 точки надолу от Шалке. Хофенхайм, след това Хановер, Вердер, Штутгарт, Волсбург, Кьолн, Фрайбург, Борусия Мьонхенгладбах и... може би най-застрашеното спадане Майнц 0-5, след това Бохум, Херта и ето че Кайзерслаутерн, както ви казах, все пак важна точка, защото вече са на 7 точки от 16-та позиция. Ще бъде голяма битка за тях. Така, склад репорт. Нека да видим склад репорта. А, Берарди беше ли вдигнал преди? Мисля, че да. Така, сега няма никакви промени. Да, може би достигнал за жалост потенциала си на Жар. Но той е наистина много добър играч. Аз много съм доволен от него. Така. Достави се го знаем. Ох, Лайтер продължава да качва като от показатели. Също се отнася и за Солдо. Уили Бол също лека по лека. И това е може би Фария, обаче няма никаква промяна при него, което не ми харесва. А, ето! Също ето, тъкво като казах, е така, винаги ще го казвам вече. Фария вече 69, чудесно. Може би следващия сезон вече ще разчитам изцяло на него. И така, календар за новият месец, нека да дадем напред. Нека да видим школата. Този... няма да се занимавам повече с него, както и с този. Но няма чак такъв голям талант, като Уили Бол и Солдо, например. Или Фария. Така, календара. Започваме. Първо, 5 мача, това е добре. Първо, гостуване на Майнц 0-5. Знаете, борят се за оцеляване, няма да бъде лесно там. Особено този стадион, доста негостоприемен за нас.
След това, реванша от, от Шампионската лига. Само да кажа, че ще играем с абсолютно всичко най-добро срещу Майнс 5, тъй като може малко да се подпуснем за матч с Ювентус. Не много, но до известна степен. И след това, много тежки три двубоя. Много тежък месец. Домакинство срещу Шалке 0-4, гостуване срещу Дортмунд и накрая полуфинал за Купата на Германия, гостуване на Байерн Мюнхен. До тогава, до следващия клип, да се надяваме да успеем да победим Майнц 0-5 и да продължим с... Така, извинявам се, добрата игра.